ръката на Ервин Нойбер или още Владимир Петимирчук, на Алексей Веденкин и последователя на Светослав Пригов, на четвърто място следва от Ян Дойнов. До август 1987 година член на Политбюро на ПКТ по времето на режима на Тодор Живков, виш посланник в ООН. След това прави рязък скок в своята кариера, става директор на отдел при Кажима и Сато Робърт Макфилд, чието източни връзки вече са известни. Какво се изпитал му е правил от Ян Дойнов, до сега беше неясно. Когато я там один олегот маку. Италианският президент Калфаро подписа днес по-късно разпускане на парламента и отхвърли оставката на правителството. Държавният глава е помолил премиера Джанти да продължи да изпълнява функциите си заедно с кабинета си до произвеждането на предсрочните парламентарни избори. Днес е определена и датата. Ма думичен си. На мен причаш, не? Аз то снимам те и казваш едно, че е ти. Едно, че казваш да. Аз съм го оставил наръчно да го фокусирам пак на ще. Те да видим, те видим с ово пак мобилно се. Не съм една на автоматична ни кой остана. Да, ото... Сега съм осветил. Сега теж го да ден, ден. Сега съм осветил да видим какво се види. Ай, много светло. Не мога фокусира го, не мога да бъде. Дай тук на фокусира. И да нито и буква. Ево,
там ти. Настроил там. Еди там си. И вижу се. Викам ти тука го настроил. Е, какво да гледаш тука си едно и също? Ми нищо ли е настроил. Добро утро, скъпи. Там иди утро с мен. Той по-блести бяло. Е, сега съм включил той, де беше. За тези е, сега пак го връщам тъй, като си беше. Сега го оставам тъй. Стракнато, той долното копче, виж, после го върне. Добре. Къде си умряла, сложила той памет. А, че ти ти, като мине. Значи се разбираме ли да се запише, една касетка имаш да не снимаш. За третото. За другото. За третото. Да ми е сиродно. Излез отвън. Да не се отметнеш. Излез отвън. Аз ли бе? Калин. Калин е излез. Да, аз му вкус. Ще оправим. Те. Айде, го отпожа да сте види. Брити, ма бри пут камера. Аз утре мога кажа ще го. Да, сега 5-6 не е проблем. Колко си едеш? Ама то кой е каш от това почта? Не, добре, колко му е повече да се плати по-малко почта? Точно те е. Това е целта. Това е за момиче, това е това момиче, кара ми много. Кое бе? Няма мама, няма, айде. Добре, айде ти, айде ти. Thank you.
Да не се увери, че друга батерия няма проблем. Не видя. Да не бойте. А тук и пак ние ги са трябва. Това са твоя номера. А, това са моите номера. А, това са... Врата ми се е случило да видиш колко пари си пестил. Да, вчера в чушка. Аз ще не знам да пестил, не съм... Добре, запази се го това. Ти, давай се. Утре от 20 пас. Може кайте? Румянчо, обърни се! Да, за София нас. Тароса от камера. Дай по едно раковче това да Баба ти или аз лизе? Я дай на баба, кажи, яш какво му... Като изледа 3-5000 лева отдал този тег. Колко? 5000 лева. Нямаше. Тегла веднага и давам 5000 лева. Да, записано. Ама аз няма да лъжа, аз защо ги тегла? Ако не тези лихви жетегла, тези пари всички жетегла, 5000 лева дава. Това баща. Айде. Пазма са другата трябва. Жене, она остава за Жене. Жене, тя закуси. Жене, вари налей, побуда да вари. Айде. Вътре не, вътре са събували. Майните. Подошко? Да. Снима ли се? Снимам, а не трудно. Я мене тук. Я се строй като момченци. Я мене тук. Голямо. Мирно те моля да застава. Виждали ли се? Не, ви сега да видим. Нищо се види. Я. Ами тя там лица, що на те иначе нищо не снима. Я... Не. Ей, тук пише нещо внимание. Пред лампичката червената вложка. Това са види всички. Има за машка. Да, няма телевизора. А? На телевизора ще ми какво правят? Мрежа. Мрежечка. Е, сега идеално, сигурно става идеално. Да, не калим ни това. Е, вон тук ви снима всички цели, боли. Да, ще ви снима. Снима щаб. Е, днеска да се запише, виж, то че се даде. То само се познава колко часа, де? Де пъти? Не, бе, защото не е сложно на три. Не, бе, бе. Я. Бе, тук не слиш. Малко бургома. Вече трябва да питаме на тъмница. И сега тъм. Далите. Тъм не може да снима. Трябва да дам, ако дължи там, че ще не по-добре. Да, малко като за камела. Ясно.
Те сега без лампа е. Mm-hmm. И тя уна тук още не може да сме. Не пробвам. Свети ли лампа? Не. Един път като тижен свет, един път на света и ако си. Искай! Я спи, я светни лампа. Може ли, че си може. Да, тук не са моля. Моля тук, моля. Моля фото. Вижте, моля тук остава. Тук канча ти ми е много да дам. Ай, тук е. Няма че ли че ли? Няма. Ай, си е. Няма. Тя мене види ли? Я приблизи. А, жени? Всички ли? Всички са. Всички са. Всички са. Тук фащаш ли всички са? Няма ли? Кнайпка са. Чакай, ще обава какво излезе. Той съмно, но не кръгото с те. Не, чакай. Той съм. Е запаметено бе, това бъде запаметено и си вари. Аз съм чувал, че май има друга батерия бъде. И то не може да няма. Може да има малка за той за часа. Малка батерия. Не може да няма, то каже вари иначе. Е, тук направо става Идеал Петров от Голянци. Я. Иди там. Идеал Петров от Голянци. Ето и Таман Шарен. Ама дай го горе, бе, дай горе. Така си бабичка до детето застава. Ето да. Ця бе осветлена, пак се става. Дай гори по тяка, бе, по тяка, бе. Така, ти си дядо до детето. Яшко така. О, его тук навива метри, 15-16 метри. Който... Ама няма го бута тук за осветление. Абе, не се занимава за... Няма да бута, само пита. Ма няма го тук двете, бутни едното, виж казва осветление. Абе, тя каза, че монтаж ще ръка става. От кое двете? От кое? Не, тя с горните тук. Не, той не. Задните двете. А? Ма я направи монтаж, може? А, ето се сега затъми. Ами другата, назад на едната. Ей, бери, бери, бери. Направо прави светло, еш колко тъмно тук те ги снима светло. А, виж там. Живе. Тук е какво е му казал, бе? Виж, де е стъпал на бузите. На то се лепи. Я го дай така. На високо да ме е то. Дай го, ма! Айде, качвай се. Качиш. Стой. Айде, ма, стой. Жълто ли? Не, не си ми жълто ли какво. Много лошо се види сега тук. Ох,
нарисувано тук, че ламбата свети. Излиза на екранчето, нарисува, че ламбата свети се. Екран, ми ламба от единия край нарисувана на пише и ламба. Да, горе от тя трябва било ламбата да се включи сама. Ден Като види, че тъмните да се включи. Кой ти река? Любчо. Аз тук ще обутна за мен съм ярче и нещо. Ние като вижте. Да, снимам аз. Нещо какво хубаво се вижда? Бъде, я, що не снимаш бъде? Абе, не е през прозорца на среща срещу светлината. Не, то няма светлина тук. Сега ще навън какъв пусна. Друго си да снимаш млад човек, друго си по-голям. И по-голям. Момченце дърха. Та държа няма там киса. Бе нещо има ни чорци са месата има. Ще не бъдат пина. Стар, там е едно стар. Е, тук излязва едни числа като бъдат. Ехе, еш към ести. Е, тук ще пробвам какво става. Какво место? Я да видя. Не се виждат едно забавен. Я да видя. Искам да не мога, искам. Ама чия? Вече се отдиш господин. Искам да видя първо. Защо се ще видите там? Вали там ще се виждат после какво се правят. Забавено да, те не се виждат дискотехника. Сега пали също. Я го пригърни, Калина, нали? Забавено да стане. Аз като на той, като на веза пред мен, хвата тя пак дай да направим като на веза. Чакай бе, тъй дед със си, аз го пращам. Чакай бе. Ай, по-хво! Дай. Какво така? Ту се облаш. От също ли го спря? От също, но тук излиза нещо. Си гойке. Ако се приближава, става ли нещо? Изведнъж. Моля изведнъж да ме приближи. Чай, става. Я се спри. И първа бих. Абе, аз... Ама ти като гледаш, то правите ли? Мика. Какво показва тук едно? Я, аз ако тичам, като на... Можеш на Twin Peaks? Боб тича, да им съм мята косата забавено. Той компютър. Я сега ако тичам, тъй и отдеве видя. Ако тичаш, то? То не ако тичаш, мяш, какво стана тук? Отдеве видя ли как? Чакай, чакай, чакай. Дали на половината сега? Тук направо ви замрази. Спрях. Аха. А тук почват да играете.